Днес във военния клуб бе представена новата стихосбирка на актьора Иван Иванов, която се нарича Отговори. Неговото мнение бе, че в първата стихосбирка той е по-словоохотлив, отдаден на емоцията. Тази книга е книгата на знанието, книгата на помъдрелия Иван Иванов. Вижте отговорите на няколкото въпроса специално за кабелна телевизия. Искам да ви попитам потребността да пишете кога точно дойде. Богатия опит от киното сигурно ви е накарал да осмислите стойностните неща в живота. Кога дойде тая потребност, самите вие да го кажете с вашите си думи. Потребност за писане е силно казано. Аз не съм писал и едно писмо през живота си, да се казва. Написал съм 2-3 писма. Но аз много обичам киното, това е факт. Аз се оттеглих, когато разбрах. Общо взето в човешкия живот трябва да има случки, категорични случки. И аз бях предано отдаден на киното. Аз и сега съм предано отдаден човек, аз просто така живея. Но когато разбрах, че съм се сблъскал с не искам да говоря грубо и не трябва да се говори грубо, но в огромна степен с несъбудени хора, незнаещи хора, това много ме огорчи и просто ме накара аз да взема решение сам да се оттегля. Какво значи да се оттегля? Разбира се, то в смисъл, че не приемам малки подхвърляния, залъци и така. Това е мой свят, който е съкровен и аз държа да запазя лицето си такова, каквото хората са го запомнили. За мен това е много важно. Това е въпрос на живот. Означава ли, че тази обида ви е накарала да сложите тая маска тук на очите и да потърсите същността на нещата дълбоко в душата си? Не, това е една снимка от Ромео и Жулиета в военния театър, която на времето играх. Аз имам малко практика в театъра, но казвам ви, че театърът също е едно свещено място. Ако не ми се играе в момента, ако не искам да се занимавам с театър, то не е за друго, защото за по милион причини. Но това е Очаквате ли, че наистина хората, които ще прочетат вашите стихове, свързвайки с личността ви като актьор, ще достигнат до същността на тези неща, които искате да им кажете? Например, живота е такъв, трябва да го живеете. Всеки човек сам извървява пътя си и това е най-красивото нещо на този свят. Аз не мога да се меся в пътя на хората. Тук има такава мисъл ми е хрумнала. Не може да се помогне. Може само да се помага. Ако тази книга помага,